ти крач като. Той тук добър. Сам ли е крача? Съм пелме на бурек. Смогла ест цял лайф ти инстант кръмпир, а не разумваш. Сте купля дос буреков. А? Колко местних? Кой ти сте брозгал клите, а? А бути крачо? Не, съм лик бурек едно. Бурек, а? А бурек си едно. Упс. Ест ли кухам опа буреки, а? Ест от себе беше. Судне краче, к малу напуште ви.